И здравейте за втория епизод от Need for Speed Underground 2. Сега ще продължим кариерата. Както помните, бяхме с Хондата. И така. Сега започваме наново. Вече, както обещах, ще има състезания. Така. Първо състезание ще бъде това синьото, където е много близко. Така. Първо да го отбележа на... То няма смисъл да отбелязваме по-татъка. Ще ги отбелязвам, къде са по-далече. Сега завой на частна трава. И сам направо. Така. Направо. Този клип ще бъде много бързо качен. След като бъде качен втория. Виждате състезанието от типа Street Hicks. Не беше много дълго. И така, сега трябва да караме за отключване на частите. Така, трябва да карам внимателно. Тук трябва да го взема това вътрешно завой. Така, за сега горе-долу се правим добре. Надявам се да се чувам, защото миналия епизод имах малко проблеми. Но какво правим? Не този, който е пред нас. Не този, който... Но то не мога да го мина. И така, и задминаваме даже вече и четвъртия. Ето ни. Той прави коя обиколка, ние правим. Той мисля, че правиш втора обиколка, ние вече правим трета. И последна обиколка, не трябва да загубим. Тук лидерската си позиция, малко опасен завой, но той беше без проблеми след от мен. И така. И сега готово ще си сейфна. И сега имаме съобщения. Рейс локация, сиото гараж, минимап, не са точно. Кой знае какви. Сега си маркирам следващото състезание. Аз докъде се намира най-близко? Той ще бъде от вид. Ето този. Това е драк. Чудесно. И ето, вече включих GPS-а. Сега трябва да карам напред. За клипа ще направя 3 състезания. И така. Сега. Завой на частно. Тук малко дрифча и не ми се получава. Сега само напред трябва да карам и след около 2-3 секунди сме там. И сега къде се намира? Ето го. Драк. Сега до тук трябва да натискам Shift, за да фащам тези. Overshift, Good Shit, Perfect Shift. Още един Perfect Shift. Какво добре се правям. Този път беше Good Shit, бързах. Вижте как се сменя бързо. Много ма кефят тези състезания, те са любимите. Те спринта. Good Shift. Малко да се блъсна много гадно. Това състезание е много дълго. И го завършваме на първо място. С 42 секунди и 600. Вижте колко призиваме. Сега за сега добре е всичко. И отново имаме съобщения. И ни са отключени прозорци, които другия клип май ще ги апгрейднем. Така. Сега да продължаваме към дестинация спринт. И това ще бъде последното състезание за днес. Сега трябва малко да карам само напред. Да. Сега тук завой много близко това състезание. Не знам колко обиколки ще бъде. Наистина не знам, но се надявам да бъде лесно за изпълнение.
И състезанието го тук, в ляво на вашите екрани. Беше. И това е. Какви говоря аз, спринтър няма обиколки. Той даже на проценти ловище, може би мога да кажа с право, че са добри с срезателството нас. Но, както знаете, ние ще ги минем. Тук малко завой лошо. Много добре, че се попрях на колата. И това ми помогна. Тук трябва да карам по-добре. Така, минаваме без проблем. То се връща яростно. Вече на 15% сме го направили. Сега на 16, на 17. Това няма значение. Още сме на много минимална фаза. Така, сега завой наляво би трябвало да има. Да. Така, долу взет прилично. Сега тук ще мина през прякия път. Да, той ще помогне много. Бързам да се върна в платното. Вече горе-долу на 40% вървам. Така. Продължаваме напред. Вече сме почти на 50%. И вече ги имаме официално. Ето ги, 50%. Сега тук следва завой. Тук трябва да внимавам завой. О, добре. Добре се разменихме, помислих, че ще се удари в тази кола. Тук се удрям и което това може да ми коства първата позиция. Трябва да карам по-добре. Защото там виждаме някой на настига. Така, караме напред. Тая игра е много уважавана от хората все още. Нищо, че е стара. 2004 година, както казах в миналия клип. Така. Сега, тук има само прав участък, което е добре. Извинете ме за грешката. Вече 90% е готов спринта. 92%. Да завършим на първа позиция. Тук рязък завой, който не го взимам по най-добрия начин. Трябва да си поправя карането и това беше, спечелихме. Готово, взимаме горе-долу прилична сума. И имаме съобщения, рейс локашен. Сега няма да ги гледаме, виждате, имаме $825 вече. И с това смятам да завърши нашия клип. Ще скоча до гаража. И пак също толкова ви е харесало, харесайте. Ако искате да се абонирате и да следите по-главно поредицата, се абонирайте. И така. Това беше от мен.